за Купа Рали. Моля, посрещнете идеята за опростяване на процеса по застраховки в ДЗИ и отбора, работил за нея. Валентина Георгиева, Силвия Каленска, Наталия Тодорова и Елена Симеонова. За съжаление, голяма част от отбора беше възпрепятстван за снимките, но сега ще ви го представя на живо. Хайде, станете, момичета! Аплодисменти! Ето какво мога да кажа преди старта на състезанието. Как се роди и реализира идеята и какви са очакванията. За участниците, пряко ангажирани с подновяване на застраховки и последващо проследяване на плащания по дължими вноски, е ясно, че процесът е времеемък и ангажиращ. Затова решихме да приемем предизвикателството на Рали. Сформирахме отбор. Направихме разбор на наличната техника, установихме, че разполагаме с най-важното – двете системи. Едната за преглед и проследяване на застраховки, сключени в ДЗИ, а другата, която създава задача и напомня, че предстои плащане. Трябваше ни само механизъм, с който да изчистим тромавата игра. Идеята беше да спрем излишното пилеене на време на бизнес звената и клиентите и да уредим нещата само с системна проверка от мониторинг, без ангажимент за клиента и бизнеса. За целта изградихме приемливо добра стратегия, така наречения екшън план. Получихме много добра ценна компетентна помощ от нашия централен защитник от ДЗИ в лицето на Наталия. Имахме нужда от малко, но изключително имуностимулиращ и жизнено необходим за играта IT ресурс. Нашият натурален допинг. Колеги, благодарим ви! Наталия прие поканата и ни разкри много хитри финтове и множество неподозирани досега комбинации от системата INSYS. А след като реализирахме функционалност по автоматично приключване на задачите без намеса на бизнес звената, целта беше достигната. Нещо, което стана буквално преди последния съдийски сигнал, но точно това дигна адреналина на отбора. Какво постигнахме? Постигнахме бързина. Съкратихме време на участниците в процеса, измерено е, вече няма да се спирам на това. Изградихме много важна зависимост с възможността, която ни дава INSYS. Функционалността в Web. И нещо много важно за всеки състезател е това, че продължаваме напред. И определено целта е да доразвием идеята, защото ние можем. Защото имаме невероятния шанс да бъдем част от една група, където ресурсите могат да се обединят и да се получи един много ценен иновационен продукт. Като участник и победител от миналогодишния формат Радо, ние участниците се шегувахме, че е време след Радо Радка да поеме щафетата на състезанието. Не е Радка, Рали е, и като една истинска муза тя ни въздейства и потикна към творчество и надяваме се полезни, практични дела с добавена стойност. Както се казва, ние пак сме част от играта и пак се борим за победа, защото we love this game. В духа на коледното настроение екипа ни си пожелава победа, а в духа на спортсменската игра нека най-добрата идея да победи. И като за финал, нека силата бъде с нас. Това беше моя реплика! Да, така е. Твоя беше. А знаеш ли кое е другото име на силата? Не. Името му е Management Board. Това беше от нас и екипа. Гласувайте за нас!